Здравейте. Апартамент, който се дава под наем в идеалния център на град Бургас, близо до морската градина. Ето това е хола. Това е хола на първи жилищен етаж. Топъл е етажа, над гаражния етаж, първи жилищен етаж. Това е към улицата. Първи жилище, надгаражен, топъл етаж. Както виждате, холът е доста голям. Някъде около 35 квадратни метра минимум. Полуобзаведение, но може да се каже, нали, като да се смята като необзаведен. Това е кухнята, кухня-трапезария, която подлежи на обзавеждане. Това е баня с тоалетна. И тук имаме още една тоалетна, отделна. Това е коридора. Тук може да се сложи нещо като антре. Тук към задния двор, вътрешния двор има две спални. Едната е по-голяма родителска спалня. Така. И по-малка спалня има, като детска може би да се ползва. Като двете помещения, спалните помещения имат излаз на тераса. Това е терасата към вътрешния двор. На първи жилищен етаж. Тихо е, спокойно е, в идеалния център на град Бургас. Отново казвам. Ето и тук е изхода на към терасата. От родителската стая. Голяма тераса, удобна. Може да се сложи някаква масичка. Това е жилището.